Началото и края на нашия свят и собственото ни съществуване се определят от сили, над които ние нямаме власт. И всяка живинка, от най-дребната до най-голямата, всеки живот, всяко трептене, е вплетено в съществуването на останалите от една невидима тънка нишка, свързваща и подреждаща поредицата от събития, случки и преживявания. Всички сме чували изразите «така му е писано», «такава му е орисията», «така му било наречено» и тъй нататък. Но кой определя развоя на събитията? Каква е ролята на орисниците и те ли са тези, които предат нишката на съдбата? Всички знаем приказката за спящата красавица, в която една от феите, тъй като не получила златно блюдо на гощавката по случай раждането на принцесата, се ядосала и я нарекла, че на 15-ти рожден ден ще се обуде навредено и ще умре. Последната фея, която още не била казала пожеланието си за бебето, не можела да отмени страшното предсказание на своята предшественица, но можела да го смекчи. И така, след настъпване на предреченото събитие, принцесата вместо да умре, заспала 100 годишен сън. Орисници или наречници се споменават и в много други приказки и легенди. У нас, може би един от най-известните примери, е при преданията за крали Марко, когато по глуха доба дошли 3 наречници на детето късмет да нарекат. Мисля, че е невъзможно да се каже откъде тръгват митовете и легендите за наречниците, така както не може да се каже откъде тръгват и историите за всички останали богове и дали това наистина са били само истории. При всички случаи може да се каже обаче, че говорим за жени с свръхестествени способности, които откриваме както в шумерската митология, така и при индийските приказки, египтяните, древните елини, скандинавските народи и у нас. И тези жени-богини са можели да контролират както живота, така и съдбата и смъртта. Но кои са били тези богини? Едно от най-старите упоминавания на богини, тъчащи нишките на съдбата, е в древния индийски епос Махабхарата. Там е разказано за 2 тъкачки – едната на движението и творението, а другата на покоя и закона, които приплитали на вълшебния си стан черните и бели нишки на световете и съдбата. При хетите пък срещаме богините на съдбата Истостая и Папая, които в една гора на брега на Черно море придяли с хурка и вретено нишките на живота, като определяли съдбата на всеки човек още от момента на неговото раждане. Според митологията на хоритите, древен народ от района на Месопотамия, богините на съдбата били 3, наричали ги Хотена, и именно те разпределяли доброто и злото, живота и смъртта над всички хора. В гръцката митология богините на съдбата също са 3 – Клото, Лахесис и Атропос. Клото е тази, която придяла нишката на живота на нейната хурка, Лахесис определяла дължината на нишката, а Атропос решавала кога да настъпи края и прирязвала нишката със своите вълшебни ножици. Вярвало се, че 3 орисници се явявали през 3-та или 7-та нощ от раждането на детето, за да определят неговата съдба. В римската митология тези 3 богини се наричали Парки и имената им били съответно Нона, Децима и Морта. Считало се, че освен да тъкат житейските нишки на всеки човек, мойрите са имали и способността да виждат бъдещето и ако решат дори да връщат живота на човек или да отменят смъртта. Завръщане от подземния свят или света на мъртвите също е ставало само с разрешение от мойрите или при условия, определени от тях. Интересно е, че според басните на Хиген Митограф, римски писател от II век, мойрите са измислили 7 от буквите на гръцката азбука, въпреки че той назовава само 6,
като се е смятало, че тези букви са свързани по някакъв начин с пророчествата и съдбата. В германо-скандинавската митология също срещаме тези орисници, но тук те се наричат норни, т.е. предачки и управлявали съдбата не само на хората, но и на боговете. Имената им били Урт, означаващо минало или съдба, Верданди или настояще да бъдеш, и Скулт или бъдеще дълг, като се е считало, че Урт и Верданди са добрите орисници, а Скулт приплитала лошото за равновесие в съдбата. Според вярванията, норните изписвали на ногтите си руни като знак за тяхната сила. При Урт и Верданди, т.е. при считаните за добрите норни, руните били благополучие, слънце, дарба, късмет и т.н., а при Скулт руните били меч, болест, нуща, градушка, лед. Трите норни живеели при извора на съдбата Урт, който извирал от корените на световното дърво, огромния ясен Игдрасил. Те самите също изрязвали руни и заплитали нишката на хорската съдба, изплитана от Фрик, върховната богиня в скандинавската митология, която имала пророчески способности и знаела всичко за всеки човек, но не споделяла знанието си с никого. И тъй като самата Фрик изплитала нишката на живота от тайнствената първична материя, тя много често е изобразявана с хурка в ръка. У нас се е вярвало, че орисниците са свръхестествени същества, близки до Бога, като в различните краища те били наричани орисници, наречници или реченици. Според поверията, това били три моми на различна възраст между 20 и 30 години, които се появявали в първата или третата нощ от раждането на детето, за да го орисат, т.е. да отредят съдбата му. Вярвало се, че орисниците живеели на край света и живеели вечно. В поверията по нашите земи обаче, техните имена са незнайни. Знае се само, че са били сестри и се появявали само тогава, когато се роди дете. За разлика от поверията за мойрите и парките, по нашите земи на някои места се е вярвало, че орисниците се допитвали до Бог за съдбата на детето, като орисаното се отбелязвало на челото. Когато отивали при детето, те заставали над главата му, като първо говорила най-младата, след това средната, а последна най-старата. Последната орисница можела да приеме или не казаното от другите две, но каквото речела тя, тъй и щяло да се сбъдне. Казаното от трите наречници не можело да се промени и не бивало да се знае от никого. Въпреки че има и истории, където думите им са били подслушвани от бабата, която е бабувала, или от майката на детето, или друг домашен. И ако орисаното не било добро и хората, които са чули думите, са се опитвали да го променят, то както и да са се стараели, не са можели да го изменят. Разказват си и истории обаче, където орисаното е било изменено, като времето за умиране е можело да се отложи при условие, че близък човек се е съгласял да жертва определен брой години от собствения си живот. За да бъдат умилостивени орисниците, на третата вечер при детето са били поставени пита, мед и други сладки ястия, сол, както и паричка или някакви златни накити, а къщата е трябвало да бъде чиста. Както и при мойрите и норните, така и тук на места се е вярвало, че едната орисница преде нишката с хурка в ръка, другата я мери, а третата реже нишката на живот. Тъй като се е считало обаче, че орисниците не винаги са доброжелателни, по нашите земи хората с типичната си находчивост са въвели и други обреди. Детето се е изнасяло от къщата, за да не бъде орисано, а на негово място се е поставила бухалка, увита като дете, или пък бабата го е наричала още през първата нощ, за да изпревари орисниците. Ние имаме и други обреди, като наричането, когато детето стане на 40 дни. Преди, времето до 40-тия ден се е считало за особено важно и е било свързано с изпълнението на редица обреди. До не много отдавна, само до преди няколко десетилетия, на места децата са били записвани с дата на раждане едва след като са минали тези 40 дни, тъй като те са били смятани за критични за новороденото. Ето защо и именно на този ден се е правило наричане на детето.
Тогава се събират близки жени, роднини и се прави пита, която се меси и се нарича от всички присъстващи жени. Орисниците пазят равновесието и разпределят доброто и злото. Но какво представлява нишката на живота? Едва ли има някой, който да отговори на този въпрос. От различните митове, легенди, писания можем да съберем само откъслични сведения, оцелели през хилядолетията. Загадъчната нишка на живота се споменава и в Библията, в книгата на пророк Исаия, а в книгата на Еклесиаст се говори за странната сребърна нишка на живота, която според различни езотерични тези е нишката, която свързва астралното тяло с физическото тяло на човека. Сребърната нишка се споменава и от някои мистици при преживявания близки до смъртта, когато човек остарява или моментът на физическата смърт наближава, тогава нишката изтънява и започва да се къса. Така физическото тяло и душата се разделят и душата продължава по своя път. Общото при всички тези митови и легенди е, че навсякъде говорим за изначалната женска енергия, която преде нишките на живота и съдбата, и за използването на наричане и орисване, което само по себе си е вид древна магия, слово с тайнствена сила, изречено за да определи битието. Орисниците обаче не се намесват внезапно в човешките дела, а само предопределят основните крайъгълни моменти в човешкия живот. Нещата, които задължително ще се случат. На човека обаче е предоставен избора как и по какъв начин да изживее дните си, защото от самото ни раждане ни е даден най-великият дар, а именно правото на свободната воля. Надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да ми помогнете за развитието на канала, ще се радвам ако се абонирате за него и го споделите в социалните мрежи. Това беше за днес от мен. Бъдете здрави и късмет!